с Митко изложбата. Искам да ви попитам, забавлявате ли се? Много! Забавлявайте се, но много ви моля, не прибирайте някои от пластиките, особено те, които са малки, не забърсвайте с пълто или с нещо друго и да ги изнасяте от галерия. Много ви моля, защото Митко е, може би, с най-много крадените пластики. 26 до тук. Така че, много ви моля, искате да 30 да закръглите. Утре идваме с турби. Утре с турбите. Ама те боцкат. Ще науча сваляш пълтото и го мяташ. После си го прибираш, защото вече е студено и си... Да, просто така наистина. Просто се мятат отгоре пълто. Особено в такива зимно и пролетно време. Много лесно. Така че ви предупреждавам, забавлявайте се, обаче оставайте нещата по местата. Не съм напъркал на нещо. Абе има чипчи и ще свърне. Второто, тъй като този месец е месеца на винопитието. Това е месеца на Трифон Зарезан, който аз от моето поколение си го знам по-старому, че е 9 дни, обаче някои сега го прехвърлиха по-рано, така че целият месец може да мине през винопитие. Затова реших, че една от най-подходящите изложби е точно тази на Митко. Защото в тази зала оттатък може да се забавлявате, като започнете още от Бакхус, минете през Диониси и стигнете до нашите, да ме прости Господ, и до нашите монаси, които доста се така в иронична светлина, но в много доброжелателна са представени от Митко. И тъй като това и месец е също един празник, който не знам, защо решиха, че трябва да го празнуваме на влюбените, затова Митко показа и своят цикъл еротикум. Само, че неговият еротичен цикъл е от Дебелани. Ние много се надяваме, че ще дойде време, в което ще се оцени Робинсоният. Дойде. Жена и аз, да, това е много добре, защото ще влезе в форма пълна в този тип. Така че и този цикъл сме показали тук. Тъй като Митко от нашите колеги, които не се поблазниха след завършване на художествената академия, да тръгнат по пътя на преподавателя, а да се върнат там, откъдето са му корените. Той е роден от Казанлък, обаче живее в Карлово. Имам 4 години, учител съм в Казанлък. Това казвам, че имаш, обаче си отиде в Карлово. Прибрах се в Карлово, в подножието на планината, сред природата, затова един от циклите тук е наречен природа. Между прочим, обръщам ви внимание да погледнете на открадването не на Европа, защото всеки, който види тази пластика оттатък в малката зала, всеки казва, това е открадването на Европа. Не, това е открадване на българска мома. На пена. Да, на пена. Добре, да го кажем така. Днес имах интервю по радиото и ме попитаха за нещо, което съм писала вече за Митко, че е така. Всъщност, той може би е балканския вариант на Гаргантюа и Пантагруел на Рабле. Защото в него има един подобен смях, който имам и жизнен смях. Защото преди години, когато в ателието му отиде Жан-Мари Дро, този, с който правихме филма за Нерон и който направи една поредица, тъй като беше дълги години съветник на Андре Малро, една поредица художниците чародейци от света. Когато отиде в ателието на Митко, знаете ли какво каза? Добре са се забавлявали тук всички, дори и вика поповете. Защото съветвам ви да видите и първата зала оттатък отдясно, в която ще видите светиите как се забавляват, пиянството, буйството на хората, които се отдават на живота. И ако има нещо, което е много хубаво при Митко и което го отличава, и не бих го нарекла балканския Гаргантюа и Пантагруел, както си помисли Жан-Мари Дро, това е, че при него всичко е страшно жизнено. Всичко е преминало през сърцето му. Всичко е преминало през тази зодиакална серия, която виждате и не е показвана, не е известна за вас.
Но е всичко свързано и с неговия зодиакален знак, стрелецът. Знаете, че стрелецът е философа на всички зодии. Стрелецът е този, който много добре знае какво преследва, как да го преследва и целенасочено го преследва. Стрелецът е буйния, този, който буквално подивява, когато танцува. Стрелецът е и нашия Митко, който казва, че аз искам с мене хората и света около мен да се весели, да се забавлява и да бъде хармоничен със себе си. Затова Митко се върна под Балкана, а не остана в София или в Казанлък, да преподава. И затова искам да му благодаря, защото в нашия свят имаме нужда от художници и хора, които са намерили хармонията, знаели са от млади какво търсят, какво искат и го постигат. А за здравия и така юначния стрелец, можете, като погледнете него, веднага да се създадете представа, че това наистина пред нас е един стрелец. Така че честито на Митко една изложба, която за закъснение е юбилейна, тъй като много благодаря. Изпийте по една чаша вино и в този свят, който живеем и ни дебнат от всякъде какви ли не неща, малко се порадвайте тая вечер. Благодаря. Чакайте, ти първо трябва да вземеш разрешение да ти разрешавам. Аз ви говоря, да. Не от мене, има да директор тук да бере. Това ще ви го дава. Смея се, внимавам. Аз не мога да не бъда щастлив, като виждам лицата ви. Вие наистина, разглеждайки това, което аз съм правил, вие се усмихвате, разглеждахте го, разговаряхме. И това винаги съм целил, когато съм правил моето изкуство, това да се получи. Този контакт с зрителя, да му доставя удоволствие, да го измъкна от всекидневието, да го накарам да влезе в моя свят. А той наистина е приказен. Надълго и на широко мога да ви говоря как вървят нещата и как се е стигнал до тук. Но с една дума, както казваше един наш учител в гимназията, голям живописец Петър Доев, за да станеш художник, трябва да си до нахалство любопитен. И това беше моето целия ми живот. Всяко едно нещо аз исках до нахалство да го изследвам, да бъда там, да видя всеки един детайл в реакция, за формата и така да не говорим. Поповете, разбира се, бяха на един интересен етап от моя живот. Ето големия Валентин Старчев, с него правихме много отдавна една изложба и Дечко Озимов в Стара Загора. И там бях за първи път на Тимоса. Да, тогава местният там голям владик, или как се казва, видя една моя работа. Те беше един олтар, него релефи, имаше един поп, който даваше там опрощение, но подращо му излизаха две крачета и поп да ги видя. Няма страшно. Така. Сте живи и здрави. Благодаря. Моля, разглеждайте и пийте по едно вино.